Изводи се продължава с нещо, което надявам се ще бъде любопитно. Мис Свят и Мис Вселена зад кадър. Краси Боев отново успя да намери път към красотата, като този път надникна зад кулисите на авторитетните конкурси. Да видим кого срещна там, да видим дали красотата, интелектът, чара, обаянието и мечтите вървят ръка за ръка, пред и зад завесите на надпреварата. Аз съм 1,91-2. За първи път виждам жена, която ме гледа отгоре. Това е невъзможно просто. Нека да застанем, погледни. Коментар. Баскетболистка ли си? Не съм. Бях балерина 9 години. Студентка съм в Англия, уча мода и също така съм модел там. Всъщност, колко си висок? 1,85. Какво е да си висок 1,85 и като сложиш тези токчета да станеш 1,95? Трето и да влезна, се откроявам. И другото, което е винаги гледам малко по-отгоре. И аз се чувствам доста комфортно в кожата си. Едно, имате достатъчно време. Мислено е. Искам да мислите въобще какво време имате. Вероника Стефанова, миналогодишната победителка в конкурса Мис България Свят. Точно така. Какво се промени за една година за Вероника Стефанова, победителката? Защото всичките момичи, които са се събрали, с зъби и ногти искат да спечелят тази корона, която е кацнала на главата. Това беше най-невероятната година в живота ми. Беше изпълнена с много пътувания. Буквално миналата година, откакто съм спечелила септември месец, сега август се прибрах в България. Сега, когато свалиш тази корона, ставаш отново едно обикновено момиче, обикновената Вероника, вече не си Мис Свят. Как ще го преживееш? Аз завинаги ще стана Мис България Свят за 2017 и завинаги ще бъда част от голямото семейство на Мис Свят. Няма как. Всяка приказка има начало и край. Не мога. Чичо Краси, няма да те охапвам. Завършила съм компютърни науки и менеджмент в King's College London. Отидох там точно след гимназията на 18 години и след това продължих да живея в Лондон. И в момента там си живея, работя си по специалността. Ти си IT. Ами, да. Горе-долу играех си с светодиоди като малка. Изгубявах домашния си компютър. В пети клас си инсталирах Windows по 5 пъти на седмица, защото компютърът ми беше бавен. А как така се случва, че от изгубяването на компютъра и завършването на Кралския колеж и изведнъж идваш тук? Защото от години следя двата световни конкурса, Мис Свят и Мис Вселена. И ми става изключително мъчно всеки път, когато видя, че няма момиче, българка, която да се класира на добро място, поне топ 20. И мисля, че бих представила страната достойно, тъй като съм висока, добре изглеждам. Имаш и в главата нещо. И английски знам, хората ме разбират в Лондон. Здравейте. Ти всъщност си най-красиви очи, мис най-красиви очи на Индия. Точно така. Как стана това? Ти откъде си? Аз съм от Видин, но 4 годишна възраст живея в Германия. Просто ти от Видин отиде в Германия и от Германия отиде в Индия и покори цяла Индия. Така ли ти се развива горе-долу живота? И на колко си години? На 19. Ти за 19 години успя да покориш и Германия, сега да покориш и Индия. Да. Аз какво се занимаваш, Цонки? Ами, завърших училище в Германия. Сега трябва да започна медицина. Тоест, ти ще станеш лекарка в Германия. В каква специалност? За деца, смисъл детска лека. Педиатър, така ли? Колко трябва да е дигнало детето температура, за да почнем да му даваме такива разни парацетамоли, за да сваля? Ами, и 8, и 7. не, спотих се. Краси Аврамов. Да. Известен повече като човека глас. Краси, ти изчезна, аз не съм те виждал поне от една година. Ами, изчезнах за смисъл, може би за медийно, но защото просто ме нямаше, бях по чужбина, пътувах и се занимавах с много други работи. В момента записвам албум, който изцяло на български, който това не се е случвало никога. В личен план как е Краси Аврамов? Щастлив човек ли си? Ами, да, щастлив съм. Обичам.
обичан съм. Всъщност при едно от последните гостувания точно в Събуди се имам чувство, че каза, че си в някаква дупка ли, че беше леко нещастен, леко неразбран. Преодоля ли го това? Не, то по-скоро е свързано с моето семейство, защото изгубих баща ми, и баба ми, и майка ми наскоро за няма и две години. Така че се отразява по някакъв начин. Не се ли представяш, че публиката така ще забрави тук, няма ли те един месец в окото на медиите и сякаш отпадаш от влак? Абе така е, но човек е глас, не мога да бъде забранен така лесно. Така че 20 години и нещо съм на сцена, ще се забравят те, които идват днес и утре се отидат. А такива като мене, няма как. Венета, на мен ми е по-интересно дори от това, което се случва, че ти преди, може би, броени дни роди, колко време мина от как ти роди и изглеждаш по този начин. Ами, цели 4 месеца... Това са си броени 120 дена. Да. Ти изглеждаш абсолютно перфектно. Благодаря, за мен е комплимент, въпреки че, нали, има какво още да се желая. Какво сега? Тези момичета, приказката сега започва за тях, така ли? Ами, не само приказката и въобще международните врати на конкурсната индустрия се отварят за тях. Предстои участие на победителката на Мис Свят през месец декември в Сания, Китай. На победителката Мис Селена България предстои участие на най-престижната сцена, притежание на Доналд Тръмп, вече, нали, бивш собственик. И предстоят определено само хубави неща. Тук съм с две ясни цели. Първата е, че имам кауза, която ми е много лична. Майка ми почина преди 6 години от рак на гърдата. И въпреки, че ние имахме възможност да спонсорираме нейното лечение, има много семейства, които се нуждаят от средства и наистина искам да помогна, да вдъхна надежда, защото знам колко е трудно да се преструваш, че си щастлив, а в същото време да знаеш какво се случва. Втората ми причина е, че българските мъже имат една много извратена представа за българските красавици и искам наистина да го променя. Тербе, от тази работа не е като онази работа, нали? Раздаването на награди не е... То всяка работа си има нейната специфика. Става въпрос за красота и красотата е едно много субективно нещо. За мен е едно, е хубаво, за тебе друго. Сега те чака сериозен матч, нали така? Матчът има голям залог, матчът е за титула. Боксера е играл с много опитни и добри състезатели. Как се чувстваш вътрешно? Как преживяваш това, защото те остават броени дни? Ами, интересното е, че бях много щастлив, че този мач се случи и се чувствам перфектно. Тренирам всеки ден с удоволствие и както знаем, както тренираш, така си боксираш. Калина, Мис България Свят, много хубава корона си имаш. Благодаря. Много е блестяща, нали? Хубаво си помисли, Мис Свят, и ми кажи, с какво ще направиш този свят по-добър? Моята кауза ще бъде свързана с доброволните приемни семейства. Искам да подчертая доброволни. Извън каузата, с какво ще направи света по-добър? С красотата си. Мис Елена Габриела Топалова. Ти да видиш. Каква беше, докато не стана Мис Елена? Ми, занимавам се с много неща. Уча, студентка съм по българска филология. Отделно се занимавам с мода от доста години, промоутър съм. Българска филология, ти ще станеш учителка. Успоредно с това, че си мислена, станеш и учителка в 124-то СОУ в София. Не. Короната много добре ти стои, спън скъпоценни камен. Къде ще я сложиш? Много ценно място. Не. Ами в дома ми, при другите корони.